Шуменската детска градина Звънче е домакин на международно обучение. В рамките на 5 дни от 30 септември до 4 октомври педагози от Хърватия ще усъвършенстват своите компетенции и методи на преподаване по темата Европейско гражданство. Днес гостите разгледаха изложба с творби на малчугани от различни детски градини чужбина, с които шуменската забавачка си сътрудничи. По време на престоя си у нас хърватите ще се запознаят с българската образователна система и ще наблюдават пряко работата на шуменските педагози в детската градина. Те ще участват в семинар, на който ще бъде дискутирано подобряване на качеството на преподаване чрез иновативни методи на база съвременни образователни концепции. Има какво вие да научите от нас и ние от вас. Нашата образователна система е с много добри традиции, особено от гледна точка на образованието и възпитанието на най-малките граждани на град Шумен. Така че добре сте дошли. Надявам се времето да е хубаво както днес, да имате възможност да се радвате не само на това, което в целодневна детска градина номер едно ще ви покажат хубавите ни деца, нашите професионалисти, колегите, които работят там, но ще се наслаждавате на хубавата ни природа и на културно-историческото ни наследство. Това е плод на дългогодишна дейност на целодневна детска градина номер едно. Работим от 2009 година с партньори от 20 европейски страни, така че имаме добър опит, който можем да предадем на нашите колеги, а пък надявам се те да го споделят в Хърватия и да работят по същия всеотдаен начин, както работим ние. В програмата на чуждестранните гости са включени още посещения на Шуменския университет Епископ Константин Преславски, регионалната библиотека Стилян Черенгиров, Народно читалище Добри Войников и културно-исторически забележителности.